Майк се тука, Диел е тука и Белязания също е тука, които настъпва. И Алекс също, забиваме Psycho Team Fizz Club. Забомен, аз съм директен, не обичам да го увъртам. Аз съм някой шипа на клуба, само интригите забърква. Направо се побърквам, като чуя този ритъм откачам. Като гитката на ботен се надъхвам, на поена ще ги скачам. Мачка, теб твоите хора и чупения ти стил. Отстъпи назад или умру, по зъбите съм ти зашил. Отдай респект на тези, които отдавна са в играта. От тебе то се подлодията, то съм вътре сме в нещата. Всичките позори на земята, на земята. Заляга и заляга, избухва римова граната. За наяда на уличната лирика. Добре съм усвоил, през годините бавно съм градил уникален стил. От някъде от пловдивските улици на Лида появяват се от мрака и позорите ще рита. Моите рими се равнява на пет от твоите безмислени текста. Говоря на тебе, господин Underground Gangsta Gangsta. Що не се замислиш, поне за миг, че това, което правиш, не е рил, а е пълен шит. С микрофона на сцената се правиш на гумик. В жалките ти рими изкачам с контрабит. С рио рима набита, май се здраво налита. В ритъма да срита всички псевдо МС-та. Човека здраво стиска микрофони в ръце. Репрезент психопат с тяло трябва е на лице. Елита не рубува с качествена рима. Пак на хубав физ плод са тука. Яка каса атакува гравитацията, чувак, въобще не ме интересува. Underground хип-хоп не се продава, не се купува. От сърцето се създава и на мода не рубува. Не рубува. Дай ми микрофона да забия нещо здраво. Изобщо не ми пука, дали ще кажеш браво. С централна атака отново всички ще ви срина. Зад гърба си има стабилна пловдивска дружина. Отново ръка за ръка, заедно с Fizz Club. Пълна лудница, директно от централния град. Късаме глави с доста ненормални битове. Бягай надалече, че доста здраво ритаме. Ако си надъхане лаптока и веднага ще ти покажа как за по-малко от секунда ще те размажа. Ей, такива като те са ми пределно ясни. Ликувам ги с ритми стил, пловдивските каси. Fizz Club, Пловдив, чупи комерси. Ръцете си дигни, ако с хопа за рибенси или фенси. На тежа крита ми на мръсни рими. Ебал съм ви майката по зори, ще ви направим криви. Как да кажа, че има качествени изпълнители, когато всички ми звучат като изпъртяни говорители. Вредители за чест и слава тръгнали, но там където отиват ние вече сме се върнали. Fizz Club, наказателен отряд, върху контрабите скача чал с главата психопат. Връщане назад няма, атакувам фейк МС-та. Автор си неща представям, не съм превърженик на чиита. А CMS Crew правят бомба като Legal, а аз нямам нужда от хип, макси, сингъл. Имам своя политика, да казвам това, което мисля, искам. Хип-хопа не е в кофите за смет, за това ще ги натискам. Кошем ситата за никакъв хуй не стават. Лудите настъпват бита и им го задават. Не мятам на посоки, своята тума хапка. Когато има дупка в системата, минаваме на очна ставка. Някъде там, пакове на 80 Пловдив сити. Някъде там, пакове на 80 Пловдив сити. Някъде там, пакове на 80.